Здравейте, приятели! Предлагаме на вашето внимание нова оферта за Lancia Delta. Един чудесен автомобил, внос от Италия. Колата е много красива, фул екстри за модела, с LED фарове, с алкантар, с кожа, с черен таван. Много запазена, без никаква корозия. LED фарове. Хубав цвят си металик. Внос Италия. Грам нулева корозия. Подчертавам, че е много запазена и всичко работи безупречно. Алкантар, черна кожа, черен таван. Климатроника работи безупречно. Аудио. Много интересна кола и атрактивна. Предлагаме и лизинг към тази кола. Разполагаме и с други италиански автомобили. Желая хубав и успешен ден от Автокъща Auto Актив.